Уважаеми зрители на Спортал БГ, след изключително милото награждаване на един от най-големите голмайстори в историята на българския футбол, Петър Жеков, ЦСКА се изправя срещу сръбския Раднички Ниш в приятелски матч. А Бергон си открива резултата с... колкото красив, толкова е изненадващ удар. 1-0 за ЦСКА. Без положение на практика през второто полувреме. 75-та минута, Единилсен Бъргоси открива резултата с страхотен удар с левия крак от дистанция. Удар на Поношевац и 1-1. Страхотен гол на Братислав Поношевац от пряк свободен удар. Малко над 20 метра беше дистанцията. Минутата е 90-та. Раднички Ниш се умява да изравни в заключителните секунди на срещата. Още реши Караченаков. Висока топка. Там Уршулич. Удар с левия крак на Радой Божилов и 2 на 1 за ЦСКА. В добавеното време на приятелския матч, 4-та минута на добавеното време, 94-та, общо ЦСКА печели срещу Раднички Ниш с 2 на 1.